Айде, последния ден на училище, 15 юни. Всички са готови за излитане. Давай, Нико, давай напред да видиш какво става. Давай, отива напред, айде. Давай напред да видиш какво става, дали се събраха тия лица, къде са, бе? Давай по-бързо. Отивай напред, давай, айде, давай, давай. Отивай да видиш какво става напред. По-бързо, Нико. Давай, Евангелако, давай напред, дай да видиш къде са лицата. Ще купим бартолет днеска. Бартолет, да ходиш по-бързо. Да ходиш по-бързо на училище. Бартолет можеш да караш? Е? Бартолета е да. Ай, на котеци. Гледа на то си ни на пътя. Шът, бе. Шът. Шът. Яра се вида и аз. Магелако, ти да разнаеш какво става. Ей, от тук, от тук, от тук, от тук, давай. Давай. Я на снимай. Я срещу слънцето си. Срещу слънцето си, срещу слънцето. Не, ще ма се бориш, бей. Я да видим децата, къде са другите, бе? Мангелако, мини напред да видиш къде са децата, бе. Давай. Давай напред, Нико. Не, двамата. Двамата, ари, двамата. Дай, дай по това ти. По свата. Давай по-бързичко. Опс.